Здравейте, аз съм Венета Райкова, а вие сте с Папараци. Започваме с новините, за които ще четете утре. Откриваме Нора Неткова на паркинга пред магазин за електроматериали. Дори само този факт вече си е новина. Плеймейтка на пазар за електрически ключове събитие. С забързана крачка, въпреки неизменните високи токчета, се насочва към входа. И в този миг се оказва пред цяла кутия ключове, а това определено затруднява избора й. Изпускаме за кратко траекторията и без да разберем кой артикул точно е избрала, но пък Нора отново е в автомобила си. По наша информация Неткова има нов дом, който ремонтира и обзавежда. Любопитни сме да разберем коя ще е следващата изпирка. Блондинката обаче попада в задръстване, а тези неща, както знаем, са отекчаващи. Нора пали цигара и естествено използва момента да се огледа и да намести тук-там някой непокорен кичур коса. Минута само и любопитството ни вече е задоволено. Нора е в магазин за тапети, килими, пердета, тя обаче търси курниз. Няколко пъти по-голям от самата нея. Купува си два. Междувременно разглежда асортимента от пердета и декоративни възглавници, но както изглежда само за информация. Възниква обаче казус, как тези корнизи ще влязат в малката кокетна кола на Нора. Разбира се, красива жена като нея намира кой да й помогне. Служителят на магазина се опитва да намести покупката й, но Нора не е съвсем доволна и решава сама да се справи с ситуацията. След като всичко е наред, изненадващо за нас, вместо към дома си, се насочва към летището. Показва се, че посреща приятелка с огромен куфар. Нищо обаче не може да изплаши Неткова, след като вече и с корнизи се е справила. И все пак, борбата с куфара е епична и достойна да бъде показана поне още веднъж за онези, които са готови да кажат: в колата няма място за нищо повече. Ами не е вярно. Малкият автомобил на Нора според нас издъхва от товара, но няма спиране. Да се надяваме, че няма да влезе в още един магазин. Да, Нора се прибира от дома. Предвидливо обаче слиза само с малко кашонче в ръце. Корнизите, приятелката, огромния куфар остават на изчакване. Дано Нора не ги забрави.